Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 3146 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 7244 PCR теста. Това означава, че 43% от тестваните са заразени. Общо 6270 пациенти с COVID остават в болница, от които 399 в интензивни отделения. Излекуваните са 1702. 189 души са починали през последното денонощие, сочат данните на единия информационен портал към полунощ. Здравният министър предложи нови строги ограничителни мерки. Той увери, че това не е локдаун и призова всички да се обединят в ограниченията, за да може здравната система да получи глътка въздух. За сега това са само предложения и трябва да бъдат одобрени от Министерския съвет, за да влязат в сила. По-строги мерки с обещание за разхлабването им по Коледа, ако има резултати. Целта е, както се изрази здравният министър, да се даде възможност за глътка въздух, както стана ясно. А ето и самите предлагани мерки. Да се удължи извънредната епидемична обстановка с 4 месеца, да се преустановят присъствените занятия в университети, училища, детски градини и ясли. Предлага се да се преустановят спортните и културни мероприятия. И още да се продължи забраната за посещение на дискотеки и барове. Здравният министър предлага да се затворят заведенията за хранене и кафенетата, като те ще могат да правят доставки по домовете. Поредното предложение за затваряне е на нехранителни магазини и молове. Ще работят само магазините за хранителни стоки, банките и аптеките. Обмисля се да се премести зеленият коридор за възрастните хора в сутрешните часове. Предлага се и още да се преустановят всякакви екскурзии. На няколко пъти здравният министър заяви, че е готов да поеме отговорност, а по-рано през деня премиерът заяви, че не трябва да се прекалява с нито една мярка. На извънредно заседание депутатите обсъждат финансовата рамка на държавата за следващата година. Новият бюджет предвижда минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст да се увеличи с 50 лева до 300 лева, а максималната с 240 лева до 1440. Всички пенсии ще бъдат осъвременени с 5% от 1 юли до година, а от януари до март всички пенсионери ще получават добавка от 50 лева. Заложено е увеличение на минималния осигурителен доход за самоосигуряващите се от 610 на 650 лева. Заради увеличение на минималната работна заплата. Максималният осигурителен доход остава 3000. Обезщетението за отглеждане на дете през втората година остава 380 лева. Очаква се родителите да получат данъчно облекчение от 4500 лева на данъчна основа или 450 лева за домакинство с едно дете. За две деца облекчението ще бъде 900 лева. COVID-19 по света. Испания ще обяви плана си за вакцинация. Според предварителната информация, до март 2021 съществена част от населението трябва да бъде вакцинирана. Съединените щати, Великобритания и Германия вече обявиха подробности за имунизационните си планове с трите налични препарата. Правилата за празнуване и пътуване по коледните празници са следващото предизвикателство пред властите по света. Днес се очаква президентът на Франция Емануел Макрон да обяви следващия набор от ограничения, след като на 2 декември изтича втората карантина в страната. Предполага се, че ще бъдат огласени специални мерки за празниците. Великобритания връща тристепената скала за опасност от заразата и въвежда нови мерки след изтичането на настоящите на 2 декември. Обмислят се и нови правила за пристигащите в страната от високорисковите райони. Те ще могат да намалят карантината си от 14 на 5 дни при отрицателен PCR тест. Италия излиза от едномесечно пълно затваряне, започнало на 26 октомври. В Португалия влиза в сила поредното извънредно положение.
Доналд Тръмп даде ход на процедурата по предаване на властта на избрания за президент Джо Байден. Според Тръмп, федералната агенция, която отговаря за транзитния период, трябва да направи каквото е необходимо. Това се случва след като победата на кандидата на демократите беше официално обявена в щата Мичиган. В Твитър Тръмп написа, че съдебните битки продължават и той смята, че ще бъдат спечелени. Но въпреки това, за доброто на страната е препоръчал на управлението на общите служби на американската администрация да даде зелена светлина на процеса. От щаба на Джо Байден приветстваха решението. Пандемията и националната сигурност ще бъдат сред първите теми, които предходният екип ще обсъжда с представителите на федералната власт. Вече е ясен и част от екипа, с който Байден ще работи. Държавен секретар на Съединените щати ще бъде Антони Блинкен, специален представител за климата ще бъде Джон Кери, а Джанет Йелън вероятно ще стане първата жена министър на финансите. А сега ще ви срещнем с 4 пингвина, за които разходките с различни забележителности в американския град Чикаго са ежедневие. Запознайте се с Изи, Даруин, Томбо и Шарлот. Думът им е местен аквариум, а днес персоналът, който се грижи за тях, е избрал за посещение стадиона на местния отбор по американски футбол. Черно-белите любопитковци видяха съблекалните на отборите и се порадваха на зелената трева на терена. Основната цел на тези разходки е забавление, а както хората, така и пингвините се оказва, че не обичат дните им да са еднакви. Традиционно завършваме емисията с полезна информация за пътуващите у нас. Движението от 197 до 200-ния километър на магистрала Тракия в посока Бургас е ограничено поради ремонтно-възстановителни дейности и е пренасочено двупосочно в плотното посока София. Регулира се от времена сигнализация и пътни знаци. И отново на магистрала Тракия движението при 282-я километър в посока Бургас се осъществява контролирано в една лента. Има ремонт на моста на река Тунджа. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи. Остана да разберем и какво ще бъде времето. Сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Отново искам да обърна внимание на това, че през следващите дни времето ще бъде по-често слънчево в планинските райони, където и температурите ще са малко по-високи, докато в равнинната част от страната отново ще бъде мъгливо, а къде ще са най-трайни мъглите. Вижте сега в прогнозата. Добро утро! Днес ще има разкъсана облачност, която след обяд от север ще започне да намалява до слънчево. Температурите тази сутрин са предимно между минус 2 и плюс 3 градуса. Дневните обаче ще се понижат спрямо вчерашните и ще са между 7 и 12 градуса. Ще се появи слаб в източната половина от страната. Умерен вятър от север-северо-исток. По-ветровито ще бъде по морския бряг. И в планините облаците ще намаляват и слънцето. По-често ще се показва. Вятърът ще е умерен и ще се ориентира от изток-северо-исток. По върховете и през деня температурите ще остават отрицателни, докато в Банско и Добринище към следобеда ще доближават 10 градуса, в Боровец и Пампорово ще е около 5 градуса. Поглед сега и към температурите на континента. В Франция и централноевропейските страни ще се задържи студено. В Северна Италия температурите ще се повишат. Повишение на температурите ще има и на британските острови и южните райони на Скандинавския полуостров, като там ще бъде по-топло от обичайното. Валежи от дъжд се очакват в северо-западна Испания, на британските острови, в централните и южните райони на Скандинавския полуостров, както и в Южна Италия. А у нас през повечето дни до края на седмицата в планинските райони ще бъде слънчево, и там ще се затопля. Докато в равнинната част от страната сутрин на много места ще е мъгливо, а видимостта ще се подобрява в часовете около и след обяд. По-трайни ще бъдат мъглите към петък и събота по поречието на Дунав и в западната и централната част на Дунавската равнина. Дневните температури там ще остават по-ниски. Толкова за сега за времето. Хриси, отново към теб и поглед към акцентите от вчерашния ден и важните събития.